Здравейте, днес ще ви покажа още един таблет, който се откроява с ниската си цена, но и с достоинствата, които може да предложи в ценовия диапазон. Масово компаниите производителки на подобни устройства се надпреварват за потребителския интерес и то не само по безизвестните бюджетни марки, но и такива с утвърдени позиции в редица сегменти. Lenovo също имат своя представител тук, Lenovo Tab A7 или A7, 7-инчов таблет с приятен хардуер, който ви предлагам да разгледаме заедно във видеото ни. От дизайнерска гледна точка е трудно да очакваме нещо невиждано на тази цена. Все пак обаче вариантът с държани цветове и пластмасов гръб, който можем да наречем достатъчно солиден, а и с приятно покритие на гърба, изглежда покрива изискванията за дебелина и лекота на корпуса в класа. Отпечатъци от пръсти по корпуса трудно се забелязват, а 7-инчовият формат позволява придържането на таблета с една ръка, дори при потребители с по-малка длан, каквато е моята. Имаме само лицева камера, като в задната част ни очаква единствено гладкото покритие на корпуса. Вече споменахме за 7-инчовия формат, който е хегемон в ценовия диапазон. Наличен е и тук, като дисплеят поддържа резолюция 1280 по 800 пиксела. Тя може и да не изглежда особено висока, но де-факто е една от високите за цената си, освен това пасва повече от прилично на малкия формат на дисплея. Винаги е предимство, когато видим IPS матрица, за да бъдем сигурни в качеството на цветовете и ъглите на виждане. Като цяло дисплеят е приятен и особено ярък при най-високите си степени. Като производителност също не можем да се оплачем от възможностите на таблета. Снабден с 4-ядрен Mediatek процесор и видео от серията Mali 400, таблетът е достатъчно производителен и енергоспестяващ, макар и далеч от високите стандарти при по-скъпите модели. Така че може да разчитате, че детето ви ще има с какво да се занимава в свободното време, което препоръчваме да става под ваш контрол, разбира се. Естествено, таблетът не е предназначен само за тази аудитория. Всъщност всеки, който желая да се възползва от приятната комбинация на цена и възможности, ще може да го направи. Софтуерът се осланя на Android 4.2.2, който обаче е претърпял преработка и там се крият малкото ми критики към таблета. Операционната система не е в класическия си вид, а производителите са премахнали под менюто, съдържащо инсталираните приложения. Така системата малко прилича на iOS, всичко инсталирано на Home екрана. Ако сте привържени като мен да чистите Android оформления, може да имате някои не до там приятни впечатления. Тъй като са добавили интересни режими за контрол на яркостта на дисплея, отпада функцията за автоматична настройка според околната среда. В общи линии се личи, че този Android е оптимизиран за малко по-неопитните потребители. Звукът е достатъчно силен, но не очаквайте от него нещо особено. При максимални нива ще усетите известни изкривявания, а и от басите също има какво да се очаква. Трябва обаче да сме наясно, че от таблет в рамките на около 200 лева трудно можем да очакваме кой знае колко повече. Въпреки няколкото ми забележки, трябва да призная, че Lenovo Tab A7 бе приятна изненада за мен. Симпатичен и практичен, срещу цената си предлага учудващо много. Подходящ както за ученици и студенти, така и за сравнително непретенциозни към високата производителност потребители. Разгледайте моделите от серията на Tablet.bg, а ревю с подробни тестове може да очаквате на News Tablet.bg. От мен Георги, чао! Всъщност имам да добавя само още едно нещо. От няколко месеца развиваме активно VBOX 7 канала ни, а коментарите от вас не стихват. И по-приятни, и по-неприятни, всичките правят канала и клиповете ни някак по-живи и стойностни. Искаме да ви благодарим, като за целта през месец юни очаквайте томбола с профилите на всички наши абонати в VBOX 7 канала ни. Цели 10 награди очакват своите собственици, а голямата награда ще бъде 4-ядрен смартфон с IPS екран от полската марка GoClever. Приготвили сме още слушалки Sony и карти памет, въобще все полезни неща. Не забравяйте, бутона за абонамент в VBOX 7 канала ни ще ви направи участник в томболата. Чао и до скоро, ще се срещнем там.